Готов е пак. Готов е пак. Се гравиш ти. Хайде ти. Кача. Няма да се подскачаш, се преобличай ми. Бабиното. Ма трябва да преобличиш. Ето мама. То много кротко детето бе. Пружинка. Достатъчно ли е модерен дич? Много е хубав. За рождение. Достатъчно ли е модерен дич? Хубав е сега как е. Така. Така. Фешън? Да, фешън. Така, момчето. Красотен? Dolce Gabbana. А? То си е. Колан на Dolce Gabbana. Не е блузда му на Бенетон, пък иначе с джинси. Ма тъй дето е бос, ма трябва някакви обувки да му го им секаш. Да скача отгоре, но. Живи ни такъв Dolce Gabbana. Няма да ти надължи габана за си. Адидас. Адидас. Чакай, бабо, чакай. И сега, бабо, и сега. А така една глава назаде. Какво? Той е сложно. Правите? Да, прави. Как ме изпраща? Един път правите. Не е сложно това. Центъра. Да. Тук някой ще му отнех и край. Да. Реши, че трябва да го вземи. Викам баба, както пи кафе, мафе, някакъв път, горещо. Тя е само за снимки, той няма върви с тях. Така. Взимам блузда Бенетон, маратонките Адидас. И тия с лятото няма, другата зима вече няма. Да, абсолютно. Пролето ще сигурно няма остава. Да. Майко! Почти стана. Уф, че си хубав, бе. Уф, че си хубав, бе. Скрийте за работа. Ама аз нарочно ли става, бе? Що бе? Аз бе. Тънко му от това, бе! Абе, не е модерно, те се виждат сега езиците от някъде. Така и... Сега клипто правиш, ли? Кое? Да. Ключ. Да. Може... Ска си го клипизирала вече. Детето след това ще се гледа. Да, чух. Какво искаш, майка? Еми толкова сега да правим снимък. Нали го облякахме заради той? Ще застанем. На паяка? Не?